Здравейте на всички, аз съм Веридори от Gamma Gaming TV и това е първи епизод на ревю of Team Fortress 2. Така, Team Fortress 2 е 3D шутер от първо лице, разработен от Valve. И нека просто започнем с основното меню. Първо, играта може да се изтеглите от Steam напълно безплатно. Ще има линк отдолу. Да. Нека започнем първо с менюто. След като влезете ще видите ето това копче. Play Multiplayer. Целейки го, ще влизат различни модове. За Gunmetal мода ще обясня по-късно. Payload мода. Така да е, в Payload мода единият отбор трябва да бута количката до базата на другия отбор и следователно така ще спечели. King of the Hill. Един от двата отбора трябва да превземе един контрол point, единствен контрол point и да не дава на другите да го превземат. Attack Defense. Единият отбор е затворен за известно време, докато другия има време да се подготви, поставяйки своите сентри, да залагат своите стиките и следователно групите снайпери да се наместят. Payload Race. Има две колички с бомби, отборите се състезават да ги бутат и първия, който изкачи своята количка до платформата, печели. Control Points. Имате 4, по-скоро 2, 3 и 4, там колкото бяха Control Point-а, на които трябва да стъпвате, за да ги превземат. В края на рунда отборът, който е превзел повече Control Point-ове, печели. Capture the Flag. Трябва да вземете противниковия Intelligence и да го занесете до вашия. Така вашият отбор печели една точка. От самия сервер се определя при колко точки вашият отбор печели. Special Delivery. Както виждате отзад, имате ето тази ракета. Нещо, което държи скаута е, така се нарече, куфърът. Не знам точно как се нарича. Захранващото устройство за ракетата. Трябва ви и вашия отбор да се изкачите догоре, за да поставите захранващото устройство ето тук. Щом го направите, вашият отбор печели. И естествено рандома, който ви пуска в напълно рандом сервер. За Gunmetal, както казах, ще обясня по-късно. Второто копче, което ще видим е Play Co-op. Play Co-op е Man vs Machine мода, в който буквално вие и вашия отбор, който може да бъде Steam комьюнитито ви, непознати хора или... Да, не само това са вариантите. Играйте също ботове, които са разработени от... Не спомням много добре историята, мисля, че бяха разработени от третия брат Greylarch, за да унищожи Було и Ред. Така, вие се биете срещу тези роботи и трябва да опазите своята база. На Minecraft тук има различните мисии. Operation, All Spill и Difficult. Internet, Advanced и Expert. По-късно ще обясня откъде може да си закупите билети. Имате също Bootcamp, където буквално си избирате мисията, а не се оставяте в ръцете на рандома. Create Party, където може да инвайтнете своите приятели. Царейки ви в парти, вие ще излезете от партито и от менюто. Нека преминем към следващото копче, което е Servers. От копчето Servers можете да изберете сървъри от мрежата, които да играят. Нека... Добре. Не мисля, че този так пречи толкова. Тук има абсолютно всякакви сървъри, вие може да си изберете. Ето тук може да потърсим мап, примерно PLR, Hike. Ето. Това са всички сървъри с PLR, Hike Tower мапа. Кликнете си, изберете
детенството, което мисля, че беше MC МС. Или вашият пинг. Location. Къде се намират сървърите, античит, дали да позволяват читове или да не позволяват. Max Player Count и така нататък. Тренинг. От тренинга е началната подготовка за играта, където можете да преминете с 4 където може да преминете тренинга с Soldier, Delman, Spy и Ranger. Също така може да играете сами с ботове. Ако случайно нямате интернет или просто хората в сървърите са твърде лесни. Items. Копче. Items ще ви отведе ето тук. Това са 9 класа от Team Fortress. Цъгайки на един от класовете, вие може да нагласите неговия лоудаут на скалата, да изберете друго оръжие, друг пистолет и друга бухалка. Това поле отстрани се нарича Cosmetic полето. Е за Cosmetic Items по-точно. Грешка. Тук може да изберете как да изглежда вашия герой, да го персонализирате по свой вкус, като добавите най-различни неща. Сега нека върнем скалата към стария му външен вид. Така, Action. Цъгайки това поле, може да изберете между тези двете бутилки. По принцип, минавайки минавайки Man vs. Machine, минавайки един безплатен тур, ще спечелите ето тази бутилка от Achievement. Но грешката беше моя, че аз я крафтнах преди това, защото някак си имах 9 ненужен скап метал. Това е друг въпрос. По евентите ще получавате различни звънчета, спелбукове, спелбук магазина, Noise Maker от Бърдея и още един Noise Maker, който е от коредния евент. Ще може да персонализирате абсолютно всеки герой, просто цъкайки на определената му фигура. Отиваме на копчето Backpack. Отивайки в бакпака, вижте на вашите ви се открият абсолютно всички ваши предмети, които притежавате. Ще може да ги сортирате, да ви показва началните предмети, които ви дава. Ще може да ви се показвате така в жълто, което според мен изглежда доста яко. Или само кутиите от Minecraft Supply да изрезате така в жълто. Така е, по-време така. Може да потърсите името, може да потърсите определение item, примерно. Ето, The Ambassador. Нека го изтривам. Може да сортирате своя бакпак по quality. Type. По класове. Или по loadout slot. Нека преминем към следващата функция, а именно крафтинг. Smelt Class Weapon е първото нещо, което ще видите. Тук може да крафтвате вашия скрап метал и сега ще покажа. Нека намерим два ненужни айтема. Пример с катъргъна с какво друго можем да изсвърим? За скаут. Добре, не мисля, че това е толкова интересна част. После ще ви се появи скрап метал. Едно скрап метал, ще получите едно скрап метал в инвентара. Което ще изглежда ето така. Следващото копче е Combine Scrap Metal, който се прави от 3 Scrap Metal и се получава един Requirement Metal. Combine Requirement Metal се прави от 3 Requirement Metal и се получава един Refined Metal. Fabricate Class Token слагате 3 оръжия от един и същ клас. Примерно слагам едно на пиро, още едно на пиро
Добре, спък оръжието. И това. И ще може да си крафтнете клас токен. Същото е. Fabricate slot token. Тук да сложите 3 оръжия от един и същ слот. Примерно 3 помпи за скаут или 3 снайпера. Оп, младежка. Но да са от един и същ слот. Ако сложите един пистолет за скаута, ще трябва да сложите още 2. И защо го правя? Ще трябва да сложите още 2 пистолета. За да крафтнете клас токена. А слот токен, младежка. Така, Reduce клас токен. Оръжие с клас токен ви дава един клас токен. Reduce слот токен, оръжие с слот токен ви дава работещ слот токен. Smell tokens, 3 токена, правят един. О, май биречета се превеждаше, май да. Три бирета, получавате един рекламент метал. И тук вече може да връщате метал. Примерно, ако сложа този рекламент метал, ще ми върне материалите, от който е направен. Слагайки Refined Metal, ще ми върне материалите, от който е направен Refined Metal. Common Items, тук може да намерите с най-различни предмети, които може да крафтвате. Линк към Уикипедията с предмети ще има в описанието. Rare Items. Fabricate Giftapult. Мисля да обърна първо внимание на това. Fabricate Giftapult ви позволява да трейднете айтъм на рандом човек от сървъра. Get Hard Gear. Fabricate Set Hard Gear. Слагате Refined Metal и 4 Refined Metal, един Weapon от определения клас и получавате Special Piece of Suite of Set Headgear. Fabricate Bonk Helmet, ви трябва 2 Bonk Automatic Puncher и Bullets Helmet и айтема ще изглежда така. Fabricate Class Headgear така. Ще изисква 4 метал и един клас токен. Reduce Hard Gear ще трябва просто 2 шапки за да се получи една друга шапка. Мисля. Fabricate Headgear просто ви трябва 3 Refined Metal, който скаже така за да си направите една шапка. Ако решите да го събирате след много години ще имате шапка. Special Fabricate Saxon Halloween Mask. Ви трябват маските, които се печели от Halloween евент. Тази братва е рескин на нормалния The Islander. Това ви трябва 3 Refined Metal, 1 Hunted Metal и The Scotsman Skull Cutter. Ялбата. Fabricate Hunted Headgear. Ще трябва 4 Refined Metal и 1 Hunted Scrap Metal. По-късно ще ви покажа как изглежда. Fabricate Power Up Tintin. Тинтена ви позволява в мода Man vs Machine да си закупувате бонус. Първо един от бонусите ви позволява да се върнете на спална напълно безплатно. Не всъщност безплатно, от игровата валута, която е в мода Man vs Machine. И това вече поставяте айтемите, които желаете, за да не трябва да ги търсите там. За да поставяте айтемите, които искате да крафтнете, за да не трябва да ги търсите ето тук. Така, старт. Това са вашите статове с различните герои. Spy, Scout, Soldier, Pyro, Sniper, Demoman, Medic, Engineer и Hero. Тук може да видите Your Best Moments, което се превежда твоите най-добри моменти. С всички класове или само с Pyro. Само с един. Може да видите няколко съвета, които героите от класовете от наемниците най-точно от инфото ще ви дават. Екото им на Minecraft каталог. Тук може да видите всеки един айтъм и неговото предназначение.
Примерно Sandman, как се отключва. Scoutmaster 2 Achievement. Това как се отключва. Can be used by Delman. Can be used by Engineer. Може да видите. Items, може да се сетнете. Само Weapons, само Hard Gear, Scout Items. Добре. Извинявам се, малко съм болен. Трейдинг. Тук вече може да трейдвате с вашите приятели от Friendlist сървър, който се намирате, и Steam профила ви. Профила им. Нека отидем на шоп. Тук на началната страница ще видите новите неща. Предмети. Естествено ще може да си изберете за кой клас точно искате да разбирате предметите и тук да се сетнете. Weapons, Cosmetic, Talent или Tools. Weapons, всички оръжия за определените класове и така нататък. Може да си изберете първо най-старите, най-скъпи, най-ефтини и алфа, бета, кал. Така, също така има бъндали, които ще може да се закупуват, които се закупуват. Примерно Delma Starter Pack видава Charging Touch, Islander и Name Tag. И така нататък има още доста стартер пакове. И много съжалявам, ако се чувам странно и понякога правя грешки в говоренето на клипа. Ако съм болен, долу се извинявам. Също така може да закупувате пълни пакове, комплекти, т.е. с оръжие. В репрейовете може да видите всичките ваши репрейове, които сте имали, които сте записали. Разбира се, ако сървъра ви позволява да записате репрей. Workshop. Честно казвам, не знам много как работи, но мисля, че тук проектирате своите кустом предмети. Loading Test Map или Publish New Item. Това ще разгледам. Имате New Users Form, View Achievements, което ще ви отведе ето тук. Двурик коментари, Be a Catch и Report a Bug. Options. Отидете в Options, тук ще видите вашите контроли. Скоростта на мишката, аудиото, видеото, voice, гласа на вашия глас при вокален разговор с хората от играта ми. Също така, ето тук на Multiplayer, Crosshair, Appearance. Може да нагласите вашия мерник какъв да бъде. Си избирате. Може да промените неговия цвят и да го направите точно за вас. Advanced Options. Тук имате някои по-различни опции, подобряващи или влошаващи вашата игра. Примерно, автоматично да се зарежда оръжието, когато няма патрони. Така, нека сега влезем в сървър. Да, пропуснах да обясня за ето този мод. Не този, ето този Gunmetal. Трябва да си закупите Gunmetal Key. Грешка. Грешката е моя. Трябва да си закупите контракт, който, честно казвам, аз не се спомням къде се намираше. Няма значение, предполагам, ще се ориентират откъде се закупуват контрактове. И така, нека сега се присъединим към сървър. Предполагам, ще изглежда тази част, за да не гледате всичко това. Така че, така отново сме тук. И идвайки в това меню,
ще може да цъкне Continue, да изберете като какъв да играете, син, червен или просто да спектейтвате. Нека изберем едно поне, честно казвам, не мейте се много. Така тук може да изберете вашите какъв клас искате да играете. Или просто рандом. Ето примерно скаута. Скаута е най-бързия клас в играта. И е доста подходящ. Ако обичате да играете играта с малко по-бърза, с малко по-висока скорост. Така, като цяло мисля това да е крайна къпа, ще обясня за... Сигурно ще направя отделно видео за другите класове. Или просто когато снимам геймплей ще обяснявам по-малко за класа. Така че, довиждане.